Daily Brief е продукт на фондация Алтернативи и анализи, създаден с ясната идея, че живеем в забързан свят, в който разграничаването на информацията от дезинформацията става все по-трудно. Предлагаме кратки новини от целият свят и България, които са внимателно подбрани от нашия екип. Абонирайте се през нашия уебсайт, като може да изберете времетраенето на абонамента. След като успешно се абонирате, ще получите имейл потвърждение. Очаквайте Daily Brief всеки делничен ден на посочения от вас имейл адрес.